се води битка за негласуващите. Мафията, разбойниците от крадливия мастодонт ГЕРБ, БСП, ДПС и ИТН Възраждане фърлят луди пари на медийните мерзавци да убеждават негласуващите да си останат на диваните или да идат за риба или за гъби в изборния ден. Щото видите ли, всички политици са маскари, разбойници и едните и другите. А противниците на мафията от ППДБ следва да развенчаят, да разобличат тази лъжа, от което следва, ако поне трима от негласуващите станат от диваните си и отидат да гласуват за ППДБ, че скрадливата мафия е свършена веднъж завинаги. И тогава Боко и Пески ки отидат там, където им е мястото, от централния софийски затвор, където в банята ки си търкат гърбовете и ки си подават сапуно.